Това ден продължава, уважаеми зрители. Извинявайте, в Украйна търсят хора под останките на Военния институт по съобщенията в Полтава. Знаете, две руски ракети удариха сградата вчера сутринта. Потвърдена е смъртта на 51 души. Ранените са над 270. Властите смятат, че потрухналата част от сградите може да има още хора. Намиращата се в близост болница също е понесла разрушения. Виждате в момента и кадри на вашите екрани. Част от ранените са били в лечебното заведение. В последните няколко дни Русия обстрелва с балистични и крилати ракети големите украински градове. Отново има удари срещу цивилната инфраструктура, като електростанции и топлоцентрали. Такива вълни от удари имаше на няколко пъти от началото на руската инвазия. Президентът на Украйна отново призова западните съюзници да предоставят на страната повече средства за противовъздушна отбрана. Да чуем още и влизаме в анализа в студиото. Добре, влизаме директно в разговор в студиото. Колегите нямат техническата готовност да излучат изявлението по темата. Така или иначе, за съжаление, е ясна равносметката от поредната атака на Русия, този път в Полтава. Най-малко 40 убити и 180 ранени, търсят се оцелели хора под останките. Ивайло Иванов, член на Съюза на офицерите от резерв Атлантики, тук при мен заедно с бившият министър на отбраната Николай Свинаров. Здравейте, господа. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря, че отделяте от времето си, за да информираме заедно нашите зрители. Първо, да ви попитам за тази атака в Полтава. Сякаш прилича на тази стратегия, която продължава очевидно да се поддържа за преустановяване на ток, отопление през задаващия се зимен сезон в Украйна. Това стратегия на Русия, която ще устои във времето ли подозирате, че ще се случи по този начин и че е очаквано от Русия да активира своите атаки? Няма никакво съмнение. Русия показва, че ще използва брутално всички средства, които са на нейно разположение срещу украинската държава и общество. Освен това, руският президент обеща отговор заради успешната операция в курса на украинските въоръжени сили, така че от една страна трябва да се покаже на руското общество. Виждате ли, ние така нанасяме сериозни поражения на противника. И от друга страна, разбира се, руският президент следва добре познатата съветска тактика, нали, чрез терор да бъде сян абсолютна паника и страх в обществото, което да го парализира и то да не може да взима решение. Нали. И по този начин, разбира се, да рухне украинската държава и институции. В крайна сметка това да доведе до победа на фронта. Това е руската тактика. Така че може да очакваме единствено увеличаване на терора върху украинското население с надеждата от руска страна това да произведе някога ефект. Трябва ли да се промени тогава, господин Свинаров, и отношението на Запада към въоръжаването на Украйна? Като казвам, отношението да се подсили въоръжаването на Украйна. Първо да кажа, че споделям тезата на колегата. С едно допълнение, може би, че всъщност президента Путин, както и президента Зеленски, в момента се стремят да имат по-добри позиции за евентуални бъдещи мирни преговори. Надявам се да е това. Това все пак е по-добрия вариант. Разбира се, Запада позицията си не трябва да променя, но трябва да се засилят нещата и да сме наясно, че без категоричната подкрепа на Съединените американски щати и на цивилизования Запад, няма как Украйна да успее в тези военни действия. Украйна вече даде достатъчно жертви. Ние споменаваме всеки ден дали са 2, 3 или 50, но ако ги сумираме за тия повече от 2 години и половина, жертвите наистина са огромни. Те са огромни и за руската страна, само че в Украйна загиват предимно украинци, а в Русия не загиват предимно руснаци. И това също има значение за политическото разположение на двамата президенти и противовеса, който те упражняват един срещу друг, както по повод на войната, така и по повод, дай Боже, на предстоящи мирни преговори. Сега, новина от последните общо взето минути в последния един час. Украинският външен министър е подал оставка. Говорихме с вас, господин Иванов, преди да започнем разговора в студиото, че такива прогнози за рокади са излезли като информация от преди няколко дни, защото не е само външният министър, а и други министри, един от които е свързан с оръжията, с въоръжаването на Украйна. Да. Имаше такава информация през последните дни, че се готви мащабна промяна на правителството в Украйна с оглед така,
това, което Зеленски прави няколко пъти, да мобилизира украинските институции от една страна за по-ефективна работа. Нали, всяка персонална смяна понякога не е просто свързана с неизпълнението на задачите, като всяка една администрация, образно казано, тази смяна води до леки сътресения, които целят всъщност подобряване на нейната работа. Ще видим дали това ще се случи. И другото нещо е свързано чисто външнополитически. Очевидно, Украина се опитва да така се активизира на външнополитическия фронт. Очаква се предстоящо посещение на президента Зеленски в Съединените американски щати, така че несъмнено има връзки в това отношение да се покаже едно ново лице на украинската администрация, нови хора, които, между другото, чисто психологически трябва да се дадем сметка, че тези хора работят денонощно под стрес, нали, трябва да взимат ключови решения и това неминуемо води до изчерпване чисто психологически, емоционално и физически, ако щете, на тези хора. Така че има нужда дори, ако искате, от тази гледна точка на обновяване на състава на управлението на Украина и с нова енергия тези хора, които ще дойдат да продължат поставените задачи. Господин Свинаров. Съгласен съм с това. Подобни промени винаги са необходими, особено в напрегнати моменти. Трябва да се правят подобни промени. Това мобилизира обществото, мобилизира институциите и дай Боже да дава положителни резултати. Разбира се, тук големия проблем на всяко едно управление не е кога и кого махаш, а кого слагаш и за колко време. Защото никак не е сигурно, че новите хора, обобщавам в момента, не говоря за конкретните промени в Украина, новите хора не винаги са по-подготвени и възможност да реализират правилно нещата. Така че това е важен въпрос, но фактът, че президента Зеленски има срещи в Съединените американски щати с действащия президент и с двамата кандидати, на които да представи своя план, е един положителен факт и вероятно той не иска на тези срещи да бъде с досегашния външен министър по съображения, които ние не е задължително да знаем. Още нещо исках да ви попитам, понеже заговорихте за евентуалните преговори и че възможно стратегията, която наблюдаваме да продължава Владимир Путин да бъде и в посока не само на това да позиционира в безизходица хората, останали в Украина на студено, тъмно и така нататък с тези атаки срещу електростанции, централи, но и защо? Тото, колкото по-силни са атаките, толкова повече ги притискат до стената. Преговори възможни са в такава ситуация обаче. Не трябва ли да се стигне до някакъв вид примирие, не мир и преустановяване на войната, а до спиране за някакъв времеви интервал на военните действия? Първо. Президента Путин в политически и организационен смисъл постигна някои успехи. Така, например, той показа, че нарушавайки международното право, не срещна никаква адекватна реакция от международните организации и структури. Зеленски май вчера беше запитал Монголия защо не арестуват. Да, ето един от примерите. Какъв е този международен наказателен съд, чието членове отказват да изпълняват разпорежданията му? И ще има ли санкция за Монголия или няма да има санкция за Монголия? Също важи и по много други параметри, по които нито Организацията на Обединените нации, нито други организации, които претендират за световно влияние, не оказаха никакво влияние върху президента Путин и неговите решения в хода на самата война, а и преди започването й. Така че от тази гледна точка мен ми се струва, че продължава така наречената международна общност да бъде длъжник не само на Украина, но и на себе си, защото едно пренареждане на световните параметри по инициатива на президента Путин за мен ще бъде най-големият грях, който може да се допусне в хода на тази война и при нейното прекратяване. Господин Иванов. Абсолютно подкрепям тезата, че международната общност е длъжник на Украина за начина, по който оказва помощ. Да, тя оказва съществена помощ, но не в обемите със скоростта, в която можеше да бъде доставан. И ако много пъти съм го казвал, това, което видяхме като военна помощ през миналата година, беше дадено на Украина лятото, есента на 2022 година, конфликтът щеше да се развие по съвсем различен начин.
Между другото, когато говорим за оказването на помощ, нека да отбележим един факт. Института в Кил, Германия, който обобщава оказването на военна, финансова и хуманитарна помощ на Украйна, показва, че само няколко страни са предоставили повече от 0,7% от брутния си вътрешен продукт в подкрепа на Украйна, като военна, хуманитарна и финансова помощ. Това са балтийските страни. Абсолютно изненадващо за много хора новите страни членки на НАТО, Финландия и Швеция, които Финландия има огромна граница, 1000 км с Русия. Да. И Дания, която между другото е на първо място предоставила повече от 1,8% от брутния си вътрешен продукт за подкрепа на Украйна. Всички останали страни са предоставили по-малко от 0,7%. Казвам го, защото през 2005 година Европейския съюз си е поставил като цел страните членки да отделят 0,7% от брутния си вътрешен продукт за оказване на хуманитарна помощ на развиващия се свят. Тоест, виждате, че дори когато нашата сигурност е застрашена и ние непрекъснато подчертаваме това, всъщност не сме направили необходимите усилия, за да окажем тази значителна помощ от гледна точка на заплахата, която твърдим, че е срещу нас. И тук, както виждате, има огромен така резерв това да бъде направено. Повечето страни са отделили между 0,4 и 0,5. Е между другото, България с 0,299. Това ще я опитам, къде е България на тази карта, ако я наречем така. Защото България е изпратила самоходни гаубици на Украйна. Това е потвърдил вчера служебният ни министър, господин Запрянов. Това не е никак нова информация. Министърът доста и ясно... И това след като се излезе някакви снимки, доколкото разбрах аз... Да, министърът потвърди една информация, която беше известна, поне на кръга, който трябва да бъде известен. Нека си спомним, че част от взетите решения за тези 8 пакета, за които говори министъра, бяха взети на закрити заседания. И това е съвсем нормално, защото говорим за въоръжение и техника. Мен повече ме боли от тази история не повдигането на въпроса защо министър изпълнява решенията на Народното събрание. Повече ме боли от факта, че се насочва тезата към предишната тема дали някой ще ни ги плати, те подарък ли са и така нататък. Министърът обяснява как ще получим възмездие и обезщетение за предоставената техника, но за мен това е безкрайно обидно в хода на една война в съседство на България. И ние крайно време е да разбереме в тази война участваме за да спечелим пари или за да помогнем на украинския народ. Аз би добавил дори само нещо по-лошо, да, защото често пъти разговора се води за когато става по същия начин, когато става въпрос за българската армия. Някой ще ни подари ли нещо, ама може ли да ни го даде безплатно, но осъзнавайки, че всъщност това е задължение на всяка страна членка, която иска да си гарантира своя суверенитет, и всеки трябва да инвестира в тази своя сигурност и не трябва да очаква някой да му прави подаръци. И може би е хубаво да се замислим, ако не дай си Боже, нашата държава се озове в такава ситуация. Какво би следвало да очакваме ние от партньорите си, от партньорите си? Ами аз, за да очакваме нещо от партньорите си, трябва да свършим нещо сами. Защото звикането на неволята, както знаем от приказката, не става. И за пореден път нека да кажа, че българската армия категорично се нуждае от един мощен целеви кредит за превъоръжаване, защото когато постигнем сумите, които са ни необходими за превъоръжаване, а това няма да стане по-рано от 10-15 години, може да се окаже късно, дай Боже, да съм лошия пророк и това да не е верно. Това е тема, която с вас, господин Свинаров, сме коментирали в едно предишно участие да, преди за месеци. Мене не можем да си мислим, ние се тупаме в гърдите как стидим най-добре по кредитен рейтинг и така нататък, как България има най-малко кредити от брутния вътрешен продукт, съвременно с другите европейски държави, а не се замисляме, че ние трябва действително един целеви кредит да запълниме поне една част отведнъж, от това въоръжение. Отведнъж, т.е. с едно действие да свършим тази работа. То няма да отведнъж, защото въоръжението, както знаем, не е на пазара на витрината, но във всеки случай по-добре е да стане за 5 години, отколкото за 15. Когато го направим след 15 години, мисълта ми то пак отведнъж ще да се инвестират средствата да, изцяло да, необходими да. И поетапно вече да се Според модернизираме. Това е единственият вариант. Само последно и гледам и към вас, разбира се, ще ви дам думата, господин Иванов. Министър Запрямов очаква 2,5% от брутния вътрешен продукт да е бюджетът за отбрана още от до година. Бърз коментар на това число.
Надявам се да се получи, макар че в тази политическа конфигурация, в който всеки ще се опитва при приемането на бюджета да извлече дивиденти, отбраната не е обикновено сферата, в която се печелят дивиденти пред избирателите, ми изглежда малко съмнително. Надявам се да има политическа воля това да се случи, но това, което исках само да добавя, че вече сме в ситуацията, когато не просто парите са проблема, времето, дори сега да изведнъж да се появят парите, които очевидно го няма, отбранителната промишленост от страните, които трябва да купим необходимото ни въоръжение и техника, вече работи с години напред поръчки. Така че дори утре да направим поръчките, ще чакаме години. А колкото повече се забавяме, този времеви диапазон става по-голям. Това щях да допълня, че логическото мислене ме води пък в тази посока, че ако не го направим скоро, още по-надалеч във времето. Да, с малко връщайки се назад, едва ли служебният министър може да каже колко ще е бюджета за отбрана за следващата година, като процент от брутния вътрешен продукт. И да напомня, че ние имахме ангажимент към НАТО да имаме 2.6 от брутния вътрешен продукт до 2015 година, към годината, когато ни приемаха. Минало е доста. Така, минало е доста. И 2005 година, пристъпването на тройната коалиция, бюджета от 2,5 изведнъж падна на 1,3. Така че зависи кой управлява и от това зависи и бюджета. Така, министъра трудно може да го определи служебния. Благодаря ви, господа. Ще ви поканим отново, разбира се. Благодаря ви за отделеното време. Ивайло Иванов, член на Съюза на офицерите от Резерв Атлантик, и Николай Свинаров, бивш министър на отбраната, в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители. Очаквам тук при мен Гергана Паси, бивш министър по европейските въпроси. Ще си говорим за това как изглежда България към днешна дата с тази политическа вътрешна нестабилност в Европа. Имаме номинации две за еврокомисар. Те са на Екатерина Захариева и Юлиан Попов. Урсула фон дер Лайен се срещна вчера с тях и изобщо ще направим един такъв бърз поглед над темите, които касаят България, но във външно-политически план, може би и своеобразно продължение на разговора, който имахме.